Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играеме Hello Neighbor 3. И този път, пичове, съм почти сигурен лад, златна ябълка. И съм сигурен, че ще успея да мина играта така. Да започваме. Мъчих се сам, просто играх няколко пъти, за да видя гордо как се седат нещата. Ей, тук разбрах, че има фенерче. Така. Обе. Фърли го. Фак. Фак. Къде го фърлих, бе? Ома га, съм ретард. Стори си хвърлих фенер. Ох, ето го. Фак, то сме видя. Пак го хвърлих. Ох, забрах, че излез копче се хвърлят. Къде е? Абе, това да не бъгна, бе? Аз не виждам да ме гони. Май само да бъгна. Да, но къде? What the fuck? И че, да си игра бъгна, дайте по-добре да ме хване. Той не ме гони, какво да ме хване? What the fuck? Съседе! Ох, абе, твоята кожа. Добре, сега през цялото време ще ми е напрегнато, защото не знам кога ме гони, кога не ме. What the fuck? I believe I can fly! Ужас! Как се бъгна? Остана, бе! Е, тук има един инструмент, който ми трябва. Да. Тега човек да не разбере кога идва съседа и кога не идва. Тук ли беше или на другата купчинка беше? Май беше тук, я да видим. Никой не знае къде беше. Сега ще разберем. Махаме. Така. Охариде! Много бавно става. Предния път. И така някакво ги разбутах просто. Аха! Ето го! О! Кой ме хвърля, бе? Ай, той е! Ей, аз ви казах, аз откъде раздам сега, кога ще дойде? Просто пак си хвърлих фенера. О, бе, защо? Какъв е този навик, дет съм се научил да го хвърлям? Взема да си хвърля така някъде главата, взема да я забравя после. Чакай са. Къде си? Ай, брат, какво праща вън по това време, бе? Я се прибирай, късно ти е. Мори си вземи виното и си стой вътре. Доди ли са? Иви! А, ето го! А какво ще правиш сега назад? Какво ще правиш назад ти? Аре, брат, прибирай се! Остави ме да си взема магнита, ей! Чочко! Ой, какво е то кран, бе? What the fuck? Това сега за първи път го забелязах. Добре, то спич. Какво сега ще реди кутиите ли? Ох! Той да не е румен от сделка или не, бе, what the fuck, какво ще реди кутиите? Ох, ама какво ме видя, бе? Ах, ти малък. А ток такъв. Ари, ходи си отзад, айде. Оса, къде застана? Ох, ама, баси наглед тип е станал тост. Добре, бе. Как предния път го направих без да ме гони, сега направо се скъса. Кво му става на тос? Тиган не иска в главата, какво иска не го знам. Аре, прибирай се. Аре, жена ти те чака. Чакай, забравих, ти нямаш жена, толкова си жалък. Аре, затвори вратата. А, тъй. О, отворена ще затвориш. Да, забравих краката ти с мърда ти, трябва да се проветрява постоянно. Не ме забелязва. Аз съм нинка. Не ме. Не! Плиз! Плиз, бе, брат! Остави да си взема нещо това! Добре, взех си магнита! Да му се не види. О, хвърлих си фенера.
Така, взех си магнита. А той използваше... Как използваше, бе? Сета, ще го използвам някакво. Ето сега си го взема. Добре! Сега трябва да се докопаме до втория етаж на къщата. Значи... Сега не ме вижда, ама преди ме видя, добре. Добре, отивай назад, а така отивай. Добре. Тръгна назад. Айде да се надяваме, че няма да ме забележи. Нали? И си добър съсед. Признай си, не искаш да правиш лошо. Винаги с любов. Така. Попачайте да не бутем нещо. Този гардероб сигурно си крие труповете. Не знам, нямам желание просто да проверявам. Така. Време е да вземем ключа. Така. Опа. Ланга. Бомба сме. Така. О, добре. Не паднах много яко. Сега ако не си лъжа, тази картина се маха. Здравей, ключе. Къде падна? Къде падна? Не! Ключа бъгна! Взех ли го? Фак! Фак ю! Ключа ми! Изчезна! Не! Пичове! Сгазихме го. Фак. Значи... Харесва ми, когато гата бъгва! Да, Иса, кажете ми как да го взема? Та, има ли начин да го взема този ключ? Оле, мале, сериозно ли бе? Аз друг ключ са не знам къде има. О, не ми казвате, че трябва да... О, не. Не. Лиз. Лиз, дай ми ключа. Лиз. О, бе, как ще стане се на мен? Защо не мога да го изтегля? Добре, ако се върнем някъде друга, да няма ли ключ? Я да видим. На тук какво има? Кепа заключено. Тук също. Насякъде е заключено, защо бе майна бе? А, не. Та си игра обича да си прави бавки с мен. Ама защо на мен? Please. Да. Става. Я чакайте малко. Ако дръпнем това... Аре де? Как се отваря, бе? Абе аз малко отворих. Пише нещо. Добре, ама не мога да разбера нищо. Добре, това е вързано мисли, че си... Айде, де! Кой ходи, бе? Съсечето. Боже. Значи, това ще ме побърка. Защото не ще да се отвори. Лиз. Аз цъкнах ли го вече? Нямам никак. Добре, все така. Си взема инструментите. Това ми... Какво сега можеш да ме хванеш от тук, а? Не знаеш, че можеш да ходиш през решетки. Какво сега ще ми да оттам ли? Не знам. Успичен е нормален. Само дето играта ми бъгна ключа. Ай, фак, паднах даже. Е-оу. Добре.
нещо, е бъгнал. Видявам през прозореца. Holy shit. Добре, може би сега като се кача горе, ще мога да видя реално какво има по нас тая, нали? Но сега се глича, ако не е лъжа. Оп, да, глича те. Дай по-добре ме хване. Или я чакайте докато е гличнат, аз не мога ли? Е, всъщност не мога. Това да обиколя обаче навсякъде. Така, тук има друго фенерче, има бинокъл. Има обувки, които са бакси малкия номер. Добре, брат, някъде не си ли клиш друга да ключ, бе? Тик-так, тик-так. Ама не искам да почвам наново. Хубаво съм си почвал, няма кой да рестартира играта. Че се провалих преди това 1000 пъти. Ня. Аре, де! Оп, бе, майна! Още едно фенерче. Добре, той си цялата къща има фенерче. Аз как съм попаднал на точно това? Жалък тип! Жалък тип! Ха-ха-ха, бъгна се! Масавец! Добре, значи точно сега трябва ми се бъгне и всичко се бъгна! Значи той бъгна, ключа бъгна! Яде ми сега! Онази вратичка ще бъде ли отворена? След като активирах там долу. Я да видим. Не. Ех, бе. Добре. Нема, аз не си нося това, аз го хвърлих вече. Няма вземане. Ключа падна и тук долу. Аз съм толкова дебел, че и представя дупка не мога да се завира. Да, то наистина е малка дупчица, но... Ох, здрасти, майна. Така, о, ето го, бе. Да, но това не ми трябва, често казано, защото... А, то е отворено добре. Дайте да потърсим някъде. Добре, това уж пише, че може да си интерактен, пък не може нещо, я. Не ми дава. Добре, пичо, аз все пак ще те разгледам. Защото много ми е чудно. Защо е само един ключ? Би трябвало да има поне два ключа. О, има ябълка тук. Фенерче. Оф, за бога, и цялата къща има фенерчета. Поне сега мога да си разглеждам на спокойствие. Дайте да разгледаме тайните на играта. Тоз нека си чупи чини и там. Не ни дреме за него. Но това не е истина. Как ще има, за бога, и цялата къща само един ключ? Аре, бе, се знам. Забрах, че изгасих осветлението. Така, това чудо тук си работи, ама не се знае къде работи. Трябва да има някъде друга да ключ. Моля ти си игра. Значи претърсихме навсякъде. И ключ няма. Така ли? Добре, за някоя друга картина, само за тази там знам. Добре. Играта обича много да ме прецаква. Трябва някой път аз тя да прецакам, защото ми писа просто. Ноу. Навсякъде обиколихме. Тук не спира да ме хвърля. Ай, брат, спира ме хвърля, живе. Out of order. А тук е наслагал трапове. Нали знаеш, че има да се хвана на този трап? О! Стая с духове? Вау! Добре, това не го знаех. Я виме. Тук има някаква нова стая. Бле! Нова! До тук беше с новостите. Ей, пичо, аз няма какво да направя, освен да приключа до тук с този клип, пък...
другия път се надяваме да не бъгне и ще го минем, иначе видяхте горе-долу за какво става дума. А по-нататък има кролбар и по-нагоре, или по-надолу беше, не помня къде, май по-надолу беше просто картата и най-горе беше кролбара. И да, следващия път, пичове, ще я превъртя, ако трябва вече тогава ще я рестартирам, но сега вече знаете как да минете играта. Да, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, лайк от към мога харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Очаквам се, ще си ви се жа клип. Чао!